Здравейте, приятели! Чакай. И здравейте, приятели! Добре дошли в първото видео в този новия ми канал. Днес ще играем с моя приятел Крис. Крис, можеш да се представиш? Здравейте, приятели! Аз съм Крис, един много добър приятел на Боби. Да. И днес ние ще играем в Fortnite. Да, ще играем Reload Ranked. Пожелавам ви хубаво гледане. Да. И ако искате да се абонираме, гоним 50 абонати на 50 абоната, обещавам хора, пускам стрим. Ето ще напиша на екрана обещано. Така. Айде, идвай, давай реди. Дал си реди. Така, приятели, в момента това е първото видео в този канал. Приемам го доста радостно, защото в предишния ми канал, както го знаете, Bobby Gaming, един, така да кажем, вече не приятел, няма да му казвам името, Илонка се казва, ми промени името на канала. Там дълга история, дълга и широка, няма да се занимаваме с това днес. А с Крис, който не знам кой е ранка, ама трябва да видя кой е ранка на Крис. Крис, ти си на елит. Ти си на елит. Само да очертая, че съм бил Unreal, така че може да ни се стори лесно да победим сега. Да, като цяло, приятели, ако искате още видеа на Fortnite, Minecraft, Sons of the Forest, Roblox и други различни игри, като Far Cry 5 може поредица, абонирайте се, лайквате под това видео, коментари и сме готови. Така, чакаме да зареди. Приятели, ще сложа по това видео линк за Discord сервера ми. Да, служи. Служи да хората да пускат сервера. Да. Защото те първо ще апгрейдваме сервера като цяло, обаче да си имаме хора, защото си правиме такова, как беше бе? Добре да има и хора, както искаме. Да, по-добре да е така, защото ще правиме доста големи неща, като... Да, гива. Да. Другото, ако искате на 50 абоната, ще правим giveaway с Бобито. Да. Така, приятели. Добре. Хора, само ви казвам, че дестинациите не ги знам все още, защото не съм толкова добър. Но ще се научим. Аз точно кацнах нам. До мен има чест. Приятели, извинявам се, че не може да видите и на двамата гледната точка, освен ако той не снима. Помпа, синя помпа. Идвам при тебе, скачам. Приятели, пишете дали искате и аз да си направя YouTube канал. Да, като цяло, този YouTube канал лесно се прави, обаче трябва да си изтеглиш Streamlabs. Като аз ще му обясна хората да си изтегли Streamlabs. Той направо ще си качва видеята от Streamlabs директно, обаче трябва да си плати, за да снима повече от 15 минути. Което мисля, че не иска да плаща. Минита, ще взема едно мини да го изпия набързо. Приятели, искате ли разнообразни видеа или само видеа на Fortnite контент? Човек един так... Опа. Да, ако искате да играете с нас, пак ви казвам, лик долу в описанието за Discord сервера. Ще трябва да направя обаче валидни покани. Ти къде го дропнах този хил? Използвам това гъна. Как се казваш този гън, бе? Не мога да се сетя. Това с опреде като за отпушване на мивката и го стреляш. Не мога да се сетя. Граплер ли беше? Какво беше? Да, граплер беше. Ти къде ги фърли, че... видях ги. Между другото, ето това Spire Rifle го запази да дойде син, че си... Аз тук ручам.
Идвам. Ти къде си точно? Ти къде си? 90, 90, 90, 90. Къде, 90? О, 10-40, оцелиха ме! Дал съм! Релоуд! Натиснах релоуд! Не, хора, за жалост ние умряхме, защото душахме много. Да. Само да ти кажа, че на тази зона забравя да ти кажа, че сдропват много хора в началото. Така че... Приятели, гивауея, който ще правим в Discord сервера. Ще получим по-натам, като съберем 40 абоната. Някъде там. Да, 40-30, може като дойдат 9 абоната или 10, може тогава, ама... Предложете какво да ви дадем за giveaway. Да. Предложете каква игра Да. Приятели, между другото, като цяло не съм с веб-камера, защото още не съм си купил и затова ще направим едно видео с face review. Като цяло и Крис не ми знае лицето. И той може да потвърди, нали, Крис? Брадачил! Така, приятели, ако искате да участвате в мое видео, имам правила за това. Без нецензурни думи, защото после трябва да ги обработвам, да им слагам такова мют. Направо да, когато се чува, да се чува тит. Просто нямам време за това. Да, той няма време, хора, за това. Не обиждайте и... Да, Нали чухте Боби? да, като цяло да. Вие чухте Боби? Не ще правите така, защото ако... Бождаре, ти не се пръска с толкова парфюм, Няма да участвате в видео. Аз като дойдох ме решише на парфюм. Нали, Боби? Да.